гледаш тука отзад и се маеш и се чудиш какво става. Като излезна и шах. И всички викат, що е то? Еми онуй, е кое е това онуй? Еми като е в десетката, ама не баш по-така. Тия дето не са барали, викат мани го това на нищо не мяза. Тия дето са го барали, викат за друга кола не искам да чувам. Така че днес имаме едно съчетание, което ще разгледаме нашата птицечовка, защото имаме една платформа на BMW 7 серия, имаме една петица и всъщност имаме една хикс петица във формата на купе без рамки на вратите с нови технологии набити в едно. Айде да разгледаме какво е това BMW 5 серия Gran Turismo. BMW GT Gran Turismo 5 серия всъщност се прави от 2009 до 2017 година. На платформа е на F01, добре познатата ни модерна седмица. Този автомобил е наистина различен. Това е за хора, които не искат хикс петица, защото е джипка, пък не искат и седмица, защото бие на очи, а пък получават от двете най-сладките неща. Във върховата си версия достига до 2250 кг, това е по-тежко от BMW 750. В 2013 година излиза фейслифта, който не е категорично много променен. Има разлика малко в броните, в халогенчетата, в решетките, в фарчетата и в стопчетата. Външно предницата доста наподобява на F10-ката и това е BMW 5-та серия. Някои обаче по бъбреците ще кажат, еми малко ми прилича на седмица. Стоповете обаче приличат и са изкопирани от 7-ма серия. Тук при окачването започва да става интересно. Имаме предно разположен двигател с задно задвижване и разбира се Higgs Drive. За какво трябва да гледаме и да внимаваме? Окачването е доста иновативно с предни двойни алуминиеви носачи. Цялото окачване е доста улекотено, като цяло е здраво, но трябва да го проверявате за хлабини. Като започнем от 18, 19, 20, стигаме до 21 цола, като при големите гуми и широките над 19 цола е хубаво да ги гледаме от вътрешния край, защото отвътре се износва до конци, автомобила става нестабилен, а вие не можете да го видите, защото във външния край гумата е добре запазена, когато и мръдне реглажа. Силни спирачки според оборудването, разбира се, на двигателя, имаме и адаптивни електронни амортисьори, т.е. може да ги втвърдяваме и да ги омекотяваме, но не може да регулираме височината. Части има. Разбира се, нашия регулатор за авточасти, нашия сайт autogarage.bg може да ни даде абсолютно всякакви цени. Няма да ви изреждам в момента, защото просто им звънете и питайте преди да си купите какво, колко. За какво трябва да внимават? При 4x4 версията задължително на пълен лев и пълен десен с ниска скорост проверявайте полоските и каретата, защото през 80-120 000 км започват да щракат и е нужен или ремонт, или подмяна. Преди време бяха доста скъпи, сега малко поуправиха нещата. Едно от гадните неща обаче е, че BMW-то излиза с рънфлат. И ти друса и ти разбива окачването и дразни. Така че доста често хората си сменят и свърлят рънфлата, взимат гелчета и карат. Това е моят съвет, ако ви друса и ви треска, искате да ви е комфортно, най-малките джанти с най-големите гуми без рънфлат. Ако искате да е красива, биете 21 и ти пада шапката, защото арките са големи. Отзад започва да става още по-интересно, защото имаме версии с опция за въздушно окачване. Само отзад, за да може да седи равна, когато автомобилът е натоварен. Понякога има проблеми, имаме проблеми с помпането, с възглавниците, с компресорите, задължително трябва да се проверява. Не е нещо зверски скъпо, не е нещо фрапиращо. Както знаем, ако върнем още назад, Е39-ката имаше още въздушно окачване комбито. Така че това е едно от нещата, които трябва да се проверят. Тук иновацията е, че имаме електронно управляем заден мост. Става още по
яката работа, когато е поръчано допълнително, както при седмицата, задните гуми завиват. И тук вече ставаш доста сериозен играч с това нещо. При 4x4 имат проблеми с раздатките, трябва да се внимава, като я купувате пълен лев, пълен десен и напред и назад. Да няма штракания, да няма пукания, да няма къртания. Хубавото е, че се ремонтират. Едно от гадните неща е, казват, ето вие напишете във всичкибрички.com, може ли на този модел да се слагат фланци или не, тези, които са имали опит. Професорите казват, че ако на автомобил му се сложи фланци на Хикс драйва, тогава въобще не му е добре и чупи раздатка. Аз не съм съгласен, ако фланците са абсолютно еднакви навсякъде, и отпред, и отзад. BMW-то е изключително интелигентно и чувствително от към гуми. Бягаме ли с размерите, тогава имаме проблеми. Трябва да са точно каквото им дават и задължително 4 еднакви гуми. Защото иначе ще има ядове. Отваряме предното капаче, отваря се с лекота. Имаме амортисьорчета, като там специално има и вариант, в който се подига капака при удар. Не е много добре, че после скъпичко. Тия градички не са сложени случайно, то е тръбичка градичка, която всъщност да държи муцунката, която се захваща за бомбетата. Както виждаме, двигателът е сложен върху предния мост, като гледат цялата по-голяма тежест да е върху задната част на предния мост, т.е. към купето, за да мога да завиваш, защото BMW-тата завиват. Айде сега да разгледаме какво има тук. Значи в началото излиза с едни двигатели, малко по-късно става с малко повече. Ще започнем от бензиновите. Имаме, води се 535, добре познатия ни двигател, 3 литра, 6 так, редови, Twin Turbo, 306 конски сили. Така, и имаме до него неговия огромен събрат, който изглежда адски красив. Това е иновацията в BMW. 550 V8 Twin Turbo 4.4, 408 конски сили. При фейслифта има 444 конски сили, съответно 600 и 650 ньютон-метра. Истински звяр! Така, от друга страна прескачаме при дизела, имаме малко по-късно 520 дизел, това е добре познатия ни 4-цилиндров дизел, 180 конски сили, после имаме малко по-силен там, но имаме и 530 и 535, това са ни добре познатите дизелови двигатели, като имаме вариант 245 коня и 258 при фейса. После имаме при 35-цата имаме 302 и 308 конски сили. Малко са още по-засилени. Сега, тук знаем, че вече са с другата верига, не са уния здравите, малко по-финни са. Трябва да работят гладко, без никакви шумове, не се правят абсолютно никакви компромиси при обслужването на BMW. BMW-то е като швейцарски часовник, обслужва се точно на време, даже е хубаво малко преди, а не след. Хубаво е на бензиновите, ако карате повече градско, 8000 км задължително да му сменяте масла и филтри. Това е едно от водещите неща за самите вериги и за самите двигатели. Имат проблеми понякога с дюзите и бензиновите и дизелите. Запушват се, хубаво от време на време да слагате добавки. Там през автогараж си поръчате, има всякакви варианти. Така че на няколко резервуара слагайте по една добавка за дюзички. Мотора 4-4 е доста фин. В началото има доста проблеми, даже имат мисия в Америка, че може изключително ефтино. Той беше известен с това, че беше един от най-ефтините осмаци в света. Напишете отдолу в коментарите колко струва един чисто нов, когато върнеш стария. Караха по 90-100 хиляди. Когато купувате такова BMW, е много важно да отидете и да видите дали мотора е ревизиран, сервизиран или заменен. За V8-цата става въпрос. Но истината е, че ако имаме V8-ца, много по-мощна, мазна и приятна за каране от 35-цата, говорим за бензиновата, защото 6-така също е много приятен, много мазен, но това е 2200 кг. Да не забравяме, осмака си осмак. Тия две турбини обичат да подхарчват масълце, проверявайте го редовно, вижда се вътре на борда, досипвайте и карайте. Проверявайте абсолютно всички системи. Скачваме при дизела. Класика жара. Тройка дизел, двойка дизел не искам да коментираме, слабичка му е, тежко му е, това е просто е така за придвижване. Но 6-така тройка дизел е чудесен, икономичен,
добре върви, мазене, приятене и всъщност най-много разпространени такива двигатели въобще във всички BMW-та, говорим в по-големите, е 30-ка дизел и 35 дизел. 30-ката дизел е чудесна, има достатъчно нютони, върви чудесно, там по абсолютно същия начин. Но нея трябва да я карате извън градско, не може само градско. DPF-и, катализатори, дюзи, егери. Всички тия неща трябва добре да се проверяват. Тук верига и при бензина, и при дизела не се прави абсолютно никакъв компромис. Преди 250 000 му дават, но е доста. 120 000, 130 000 е хубаво. Задължително вериги да сменя. Защото за разлика от Audi и Mercedes, когато там запалиш студен старт, шляка, означава, че е време за смяна. Не е страшно. Тук натискаш бутон и прави цък, къса веригата и всичко отива в кофта и трябва да търсиш нов двигател. И бензина, и дизел. Айде само да ти чуваме гласа, защото това е, така да се каже, първият турбомотор толкова силен. Айде! Цъка, защото всъщност е с директ. А така! Мирен. Така че, сила! Това е изключително икономичен за това, което е, много бърз. Проверяйте маслото редовно. Намираме се в GT-то. Защо? Защото вече нямаме рамка на вратите и на четирите. Затвараш вратата. Обикновено вакуума на вратата и Kia Leaf работи по-добре от Мерцедеса по тези години. Само че е по-чуплив. Он е по-тегъв за затваряне, штрака, пука. Трябва точно да оцелиш вратата. Как? Защо? Тук е много меко, много приятно. Обаче, като се развали, горе-долу 2-300 лева. 2-300 лева дръжката, устройството, едното, другото е счупено. Палиме и се намираме нито в седмицата, нито в хикс-петицата, нито в петицата. Усещането ти е повече като за седмица. Само че имаме разлика в таблото. Малко по-издадено е. Огромен дисплей, който не е тъчскрин. Управлява се от този джойстик. И отгоре започваме с огромен стъклен таван, който, разбира се, доплащаме. Проверявайте го за пукане, за течове, всичко дали работи чудесно, не трябва да пука, трябва да се движи мазно, смазвайте го редовно и прочиствайте каналите, за да не протече. Отиваме към централното табло, което е с стрелки, все още имаме горивомер, имаме километраж, който отдолу е дигитален, като това ми е борд компютъра, вече е цветно, може да си цъкаме да видим колко харчи, което ни изненадва, около 18 на 100 градско, което е страхотно. Оборотомер отдолу с економайзер, така да се каже, и заряд на батерията. Отдясно имаме температура, но на маслото. Отдолу вече имаме цветен дисплей, който може да регулираме от волана. Имаме няколко типа волана, като при фейслифта, разбира се, става трилъчев и тънък, много красив. Според това, как е оборудвано, дали е M пакет или дали е обикновена, нормална. Контрол на автомобила на окачването, тук го втвърдяваме и омекотяваме, регулираме и, разбира се, двигателя и скоростната кутия. Имаме дори и система за спускане. Значи тук мешаме нещата между хикса, между седма серия и между петицата. Става много интересно, когато се преместиме отзад. Сега ще разберете защо. Айде! Тук вече започва да става много интересно. Първо, нямаме рамка на вратата. Задния прозорец остава. Имаме штора, която се движи по тази рамка. Искам да видите как е изработена самата дръжка, защото при седма серия предните врати дръжката е като отзад. А тук при тази петица само отзад. Искам да видите формата. Изключително луксозно и комфортно.
Седалките се делят по специален начин. Огромен подлакътник, като имаме опция и разделение само с две седалки отзад. Климатроник плюс подгрев на седалките, джобче и, разбира се, зареждачки. Като имаме опция да духа и топло, и студено. Двоен къп холдър, разбира се, какво ще сложим вътре? Парфюмчетата на бричка. Два броя за героя, от сайта може да си ги поръчате. И отваряме още по-голям джоб, нещо да си оставим. Седалките са изключително удобни, изключително комфортни. Всъщност обема е малко повече от на Хикс петицата в GT-то. Всъщност той е най-обемен. Така че какво се получава? Имаме седма серия с обема на Хикс 5. Седалките могат да се регулират по абсолютно какъвто начин искате. В един момент се превръщат в кресла. Едно от много интересните неща е, че имаме 10 см движение на седалката напред или назад. Както виждате, дели се 60 на 40. Така че си оголемяваме багажника, но дори да си дадеме седалката напред, искам да видите колко място има. Така че тук автоматично е ясно, че освен Isofix за децата, можем абсолютно да правим каквото си пожелаем. Може да отворим багажника, ето така, просто да си прибереме нещо. Един огромен тунел, искам да видите как колата става абсолютно равна. Багажника, когато го отвориш, почти идва на нивото на бройната, т.е. не мога да го удариш и гледаш, че имаш така детски колички, багаж, бокуци, фърляш, слагаш, просто е така. Обаче, тук има друга игра. Малко по-надясно имаме дръжка. Или от ключето, или вътре от вратата. Хоп! Имаме супърче. Отваря се задния багажник, но ако случайно малко повече сте пораснали, имаме допълнителен бутон, който когато задържим, автомобила се отваря още повече, за да не си удариме главата на 1,90. Пред нас се отварят едни 440 литра, като е тук имаме опция, дърпаме на тази работа и изведнъж се оказва, че имаме 1800 литра. Като при фейса имаме допълнителни 60 литра багажник. Ето това вече е доста сериозно. Разбира се, имаме няколко вида мазета с плаки на бричка, които може да си купите пак от сайта. Тук вече имаме друго мазенце да си оставим някакви буклучки. Тук имаме допълнително халки за връзване, ластици да държиме. Тук имаме закачалки да си закачаме багажа. И много важно нещо да проверяваме и да внимаваме, когато миеме и переме автомобила в дясното джобче ни седи модул, който когато се наводни, автомобила не му е добре. Е там. Така че се внимава. Но тук, така леко, както съм официално облечен и съм пътувал, мога без абсолютно никакви проблеми 1800 литра ракийка да си прилегнеме, да си почиваме и да се чувстваме абсолютно чудесно. В седмичката имаме опция и с старата 6-степенна кутия. Тук нямаме такова нещо. Единствено и само 8ZF HP. Джойстикче. Изключително трябва да работи. Мазно, приятно и лесно. Някой казва, че докато е студена колата, малко е леко мудна. Но всъщност тя се адаптира и ако караме много плавно и мудно, тя става плавно и мудна, в който моменти дадеме рязко газ и задържиме малко няколко пъти да нананананан, става доста по-агресивна. Кутията трябва да се обслужва първия път и дават 200 000. От BMW, разбира се, казва, че тя е необслужваема, пълни глупости, разбира се, на 120-30 000 км е редно да изменяте маслото, даже да не кажа на 80-90, зависи начина по който шофирате. Цялото табло е малко странно, защото идеята е, че е леко вдигнато нагоре. Приятно е, не трябва да има никакви пуканици, шумове и каквото и да било.
доста често в седмицата, когато натискаш спирачката и пускаш в ниска скорост, получава едно леко едно пукане. Това вече е хлабина в окачването. Не я карайте много на спорт, защото в първите години до фейслифта, даже може и малко след фейслифта, но особено първите години преди фейса, амортисьорите, караме ли ги на спорт, започват да се чупат, защото автомобилът е много тежък. Така че тук идеята е, че спорт няма. Знаеме, че BMW-то е спортно, определено петицата е доста по-спортна от GT-то, тук спорт няма. Тук има всичкия комфорт като на седмицата и целият обем като на X5-цата. Просто имаме малко сходни части с F10-ката, която тук що ни подмина, защото си влачи моторче. Щопа не. Изключително приятна е за път и е адски маневрена, когато завива задния мост. Когато не завива задния мост, тъй като е доста дълга, не е толкова маневрена, дори седмицата завива повече. Сега, кой мотор да изберем? Истината е, че бензиновия е малко по-скъп за обслужване, 3 литровия шестака, но в Америка и Канада има осмаци и шестаци бензинови, дизел няма. Тройката бензина е достатъчно силна и приятна за возене. Ако искате обаче да има скорост и сила, тогава отивате при осмак. По-скоро за скорост и двата са еднакви, и двата са ограничени на 250, и двата дигат 250, просто разбира се, V8-цата е доста по-силна, защото имаме още два цилиндъра и имаме 408, не говорим за силния 440 коня над. Това са 650 Нм. Тук, ако си говорим за числа, ще ни паднат зъбите. 6,3 секунди при шестака, което е адски бързо. 5,1 преди фейса, 408 коня, което е адски бързо, почти, то е Porsche, 5 секундно. И под 5 секунди имаме при фейслифта. 2,2 тона под 5 секунди. Ето, сте бързо, наистина. Няма лаунч контрол, дори даваш газ и се телепортира. Еми, бързичко, няма какво да коментирам. Обаче, да видим, да си говорим за нашите двигатели, за дизелчетата. 20-ката дизела е тромавичка над 8 секунди, тежичко е, подхарчва нафтичка, да не кажем, че сигурно може би повече и от 30-ката, защото е тежко. Тя е доста така... Ако някой просто иска да се вози и да се движи, ста. Реално, като се замислим, в България не, ама в чужбина, тъй като ограничението на всяка ти е 50 и 90, щопа не. Отиваме на 30-ка дизел, повечето са 30-ка дизел. 30-ка дизел е достатъчно силна, достатъчно нютони има. Преди фейслифта 6,9, което е чудесно. Разбира се, като си сложи софтуер, става още по-бърза. 6,2 секунди, което е адски бързо, защото искам да ви върна само, че едно време S6-ца, което си мислехме за адски бърза кола 2000 и някоя година, беше 6,8 секунди, а това е тройка дизел. Изключително икономична, изключително плавна, изключително приятно за возене. Ако не ви достига тая сила, тогава взимате 35. Там отиваме на 300 коня дизел и там наистина е адски бърз автомобила. 5,6 секунди. И тогава се питаме дали си заслужава бензин и дизел. Защото отиваме при цените и сега ще ви кажа. Има над 90 обяви в нашия регулатор Mobile.bg. Адски много. 4-5 страници. Хубаво е, че като влезем в мобилето си има и отделна секция, която си е 5GT. Да не се бъркаме, да не я търсим измежду другите. Което е супер, браво. От 20 до 60 бона. Вече от 25 000 лева нагоре започват яко. През 200, през 100, през 300 лева има всякакви. Обаче в един момент гледаш и си викаш... Еми си взема дизел, хубаво да е, ма си взема дизел фейслифта, ма да, ма отиваш на едни 50, а в същото време отиваш за едни 25 000 лева и гледаш 550 и си викаш, мале, 450, 410 коня кола, 4 по 4 с абсолютно всички екстри. Защо? Защото доста от бензиновите влизат от Канада и Америка. Там вече знаете ролята Most Auto. Като видите американска и канадска, знаеме и за изработката, знаеме и за тия неща. 4 и 4 литровите мотори са чупели. Това ола е добре, да е как в Америка карат по 250 000. Да, подменят някой двигател. Виждате сервизна история. И ако собственика се е погрижил и мотора е читав, що па не.
защото изключително мазна и приятна. Адски бърза. С лекота. Спирачките са достатъчно силни, че да може да управляваш с лекота 5GT. Ако направиш едно, две, три спирания, така малко ще им стане, малко више. Програмирана е да е плавна, да е мазна, да е автомобил за пътуване. И отзад така ми се иска да седна на директорското място и да се повоза, че няма на къде. Какво е заключението за F07 5-та серия GT? Това е един автомобил, който започваме като BMW 5-ца, преминаваме през 7-ма серия лимузина и стигаме до X5, който всъщност да ни върши работа и да имаме неговия обем. Но това не е джип, не е лимузина и не е обикновена 5-ца, а всъщност е взело всички хубави неща от тия 3 модела. И някои други проблемчета. Малко има, скъпичко, ама в крайна сметка карате BMW. На мен иначе ми харесва, защото е универсален автомобил. Айде, взимаме парфюмчетата, да се парфюмираме и отивам да си се воза. Еми е готино да я карам, ама честно да ви кажа, отзад от десно, като съм началник, ми е по-год. Е, тук вече, като господин началник, ми е чудесно. Защото в крайна сметка, универсален автомобил. Сутрин си шофьорче на жена ти. Караш децата на детска, оставиш тъщата некъде, отиваш до работа. После взимате шофьора, сядаш си отзад. Беше си господин началник, господин директор. Отворил си горе, гледаш природа, ще вали ли, няма ли да вали. Тука, шторичките, пазиха се, играеш си с копченцата, да, кога ще виждат, кога няма да те виждат. Тука подложил си си, отворил си си къп холдърчето си, пал си едно уиски, бачка си, без абсолютно никакъв проблем. Прибирате и вечерта спиш и следобеден сън, ставаш трезен кукуряк и веднага ти намират работа. И почваш да водиш децата, да ходиш, да товариш, да пачкаш, буташ багажника, почваш да зареждаш, пазарувате събота и неделя догоре и до тука и всъщност се оказва, че имаш универсален автомобил. Обаче на мен е така, най-ми е добре средата на деня.